Здравейте, приятели! Днес ще имаме на Майнкрафт, нашата поредица втори епизод. Да ви кажа, сега започнах да снимам, като се включих сървъра, видях, че нямах никакви айтеми и реших, че тук ще е различно. Само сега се смена скина. Тук ми кефа повече ето. Не, ето. Добре, някъде да започваме на сървъра. И да почваме, няма го кръщам, защото отнема повече време. Аз не мога да снимам повече от 15 минутки. Да ви кажа също, приятели, аз чакам още програмата за снимане, която да я кача на PlayStation и да играя на него. Добре. Да ви кажа, приятели, на края на клипа ще кажа в кои часове може да не ме гледате и кога. На кои дати, защото понякога съм много заед. Ходя на футбол, на пиано, на английски, на такива неща. Що съм на това, бе? Чупи. Добре. Хайде. Трябва да си намеря малко храна. Добре. Охо, там има овца. Цак. Така. По-нататък в някоя поредица ще е поредицата за капания, ви кажа. За някой може да е доста интересно. Но аз сам може да ви кажа как да си направите пящия капан с удобство лава. Но аз сега нямам лава, само ще ви кажа как се прави. Взимате си един бутон и слагате това пясъка отгоре му. И след това той като стъпи на човека на бутона, пясъка пада и пада в лавата. А вие може да си изобретите малък път, където той да не знае къде се намира и да си го заобикаляте. Това е доста добър капан. Или вие може да ми кажете други и да ги използвам в някоя игра. Охо! Много бързо бягаш, бе. Добре. Имам не много месо. Къде избяга, бе? Ето ти. Пак се връщаш тука. А като знаеш, че ще убия. Добре. Кокошка. По-нататък ще ми трябват много кокошки. Ще си направя спаунер. Но сега ще ги убивам. Така. Добре. Сега се качваме на хълмчето. Тоест не е много голямо. Добре. Там видях прасе. Кокошки. Охо, трябват ми кокошки и неща. Готино. Как е направен. Скока на свободата. Потънах. Не мога да плувам. Изплувах. Охо, клей. Сега ще го взема. Ако ще го взема. Не, той ще вземаш с лопата. Не, сега ще го взема. Добре. Само да си изпи малко дърта, да се качвам до кола. Че сега после не ми се търси.
Охо, кол. Супер. Паднах. Добре. Чупи. Чупи. И чупи. Чупи. О, значи няма да се качвам догоре. Тук може дори да си живея. Тук. Тук. А всъщност, приятели, аз на май там, като започнах да снимам, се обърках, че е втори епизод, а това е първи епизод, да ви кажа честно. Или втори. Не съм много сигурен. Да го наречем, че е първи. Че не си спомня аз много. Добре. Май ще отнеме време. Добре. Чупи. Давай. Чупи. Ти си мъж. Добре. Накрая и колко кол? 2 хитри кол. Супер. Опа, че забравих да си направя такова. Само ми трябваше такова камък. Аз направя тук да си живея за сега. Си направя. Си направя някаква къщичка. Не знам. Може да стане готин. Цък. Тък му викам, че е свършил кола, то ми има още. Нека да свърши. Нека да големим къщичката. Добре. Така, тук го слагаме това, взимаме си печка. Добре. Слагаме това да се пече. Хайде напред цялото го сложиме. Горе това цялото го сложиме. Добре. Опа, чай да си вземем едно от тия. Десет. Да си направя пръчки. Сега пръчки и меч си направих. Пръчки ми трябват. Така. Торчо ми трябва. Опа. Мали приятели, толкова много завърках. И направих 3 лопати. Оф, леле. Сета. Понякога толкова много бъркам, че така, става така. Ето лопата ли си чупеше клея? Да. Под него да няма още. Да. Под водата се чупи много по-бавно, тези, които не знаят. И течение, гадно. Йори. Доста е, си направя нещо от него. Може да си направя, не знам. Това вече е пясък. Добре. По-натам ще ми трябва пясък. Може да направя тук да си живея в тази авия. Ще си направя капанчета. Ще стане готино. Добре, сега сървам го да го форма. Цак. Имам ли... аз имам. Каблстон. Така. Добре.
Чакай, какво сме? Опа. Така. И едно тука. Изпържало се месото. О, клей да сложим. Така. Клея слагаме. Трябва да ни дърво. О, ма. Защо ми дава толкова много върхове? Не ми трябват 1 милион. Имам двечки. Ето тук ще изложим една. Не. Това е така. Приятели, това ще бъде всичко този клип. Да новия хареса, абонирайте за мене, лекнете клипа, за да направим още и до нови срещи.